И здравейте хора, аз съм Георгия Тарасов и днес снимам един клип на Head Basketball. Да започваме. Днес ще се помним да бием на турнамент. Ще гледаме някой от силните игра да не се падне. И да. Турнамент. Тук няма да играя. Стига е. Тук може да играе. Добре, тук ще играя вече. Когато стъпава на кубра, ще се пробва да казвам просто отрова, обаче сега ще изравним. 5-6! Атака! Когато играете само с първия, когато пада пауър е много гадно. Оха, 9-6! Трябва да... Не сега да се спота земята. Опа, не. Опа. 15 минути. Само да го задържа. Само да го задържа 2 секунди. 2 секунди. Опа, тук бием. Тук бием. Левел втори съм. Оха, аз съм също силен. Сега ще ни държа и се класираме за финали. Този е много гаден. Не, карахме си. Ще ми карам пък 2. Това се бие. 7-2. И как се бие? Не. 2 секунди. Добре. За жалост не беше тройка, ама пак си е нещо. И изравняваме. Знам, че няма се класираме в една добра, да се надяваме. Ако не се класирам да се надяваме този да не победи. Не, няма да вкара. Да само за 26 ли трябва да го издържа. Опа, 2 поинта. 14. Сега на тройка му вкара. А не, двойка, yes. Сега му вкарам аз тройка. Да. Звала ми е, значи. Трени тройка. Добре, сега много ще се надявам той да не спечели на финалите също. Опа, сега ще видите, че няма спечели, аз ви казвам. Мане, би на финалите, това е гадно. Добре, почваме. Мамо, той е много гадна. Поне не игра също оня с кобрата. За щастие. Сега гледай кош. Гледате ли?
Кой е гаден Пауър? Аз искам да съм с нея. Ша, гледай сега. Аха. Много ма дразни това Ленша, ама доста се беги ме докарал. Ленша, гледай. Оха. Много мраза, доста се беги ме докарал. Къде е тя? Къде съм аз? Ма не, това беше много. Не се съмнявам. Ма знам, че няма би... Защо моня с кобрата играе? Що моня с кобрата играе, значи знам, че е загубила. И като е да не загуби? Ето, не няма да бива. Да, се падне. На каналите знам. Yes, бе! Паднали! О-хо-хо-хо! Падай по-бързо, падай. Оф, но... тук няма да играя. Защо играх? Що играх? Мамо, този вече съм го запомнил и няма да играя срещу него повече. Аржентинеца. Мане, той мега добрият уз, бе. Нищо чудно да му би на 0. Няма да се случи това, знам. Знам, няма да стане никога. Ленша, Юм. Ако сега по това го бият, трябва да изпочне да играят с крикет. Аз един път силно в финалите, ама не то са оня стоя, ако Го знаете. наби. Точно на финал. Так няма. Ако се обирай, давай, подбира малко. Поне съм 6. Абе, тази тъпа топка не може да докосна. Пау! 2. 8 на 13. Трябва да бягам от това. Да. Сега няма да бия. Сега ще видим. Ама... Езе! Ето сега ще ви покажа кой ме би на финалите. Ей, тос гадния! Много го мрази, как съм да го бия. Много е гаден. Нямам никакъв късмет. Значи бих последния, ама точно не го бих. Бих последния, ама точно не го бих, нали? Обичайно, много. Много оригинално. Бих последния, пък той ме... А пък него не победих. 3 на 3. Трябва да бягам. Този човек на дървата. Гледаш, влизат. Гледаш. Опа, благодаря за топката. Юху. Аре, вкарай си един път самите, гледай. Дай ми тази топка тук. Много те мразя. 9 на 3 ма водиш. Мане. Ха. Скочи! Джумп! 3 point. Значи няма да... Скочи го. Значи,
Един мой приятел, аз му го бих тост, пък на моят телефон не му бих му той, бих му тост. Искам да видя последния само кафе. А пък аз забрах, ще го бива. Сега ще ви покажа един много силен. Като надолу. Дай тост. Ма не. Играх срещу него. Ми ме разби. И да, хора. Това мисля да ще го от мен за този клип. Аз бях Георги Атанасов. Абонирайте се, лайквайте и до скоро.